Здравейте! Аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути. Но това ви е известно. Това, което не ви е известно, е, че от днес до сряда пътна полиция ще прави проверки и ще налага глоби на пешеходци, повтарям, на пешеходци, които пресичат неправилно, а такива бол. И на шофьори, които не спират на пешеходни пътеки и такива бол. Само за информация. Ето сега какво ще видите в предаването днес. Огромно срутване на скална маса в Искърското дефиле затвори път. До кога? Отпуснаха пари за ремонт на няколко заслона в Централен Балкан, след зачестили инциденти в района. Природонаучният музей в Пловдив подарява зъби от акули, само на деца. Днес ще бъдем в Искърското дефиле, вече разбрахте, Смолян, Русе, още във Варна, в Калофер, село Марикостиново, Пловдив, Видин, Търговище. Зоя Велинова се включва от Искърското дефиле днес, Величка Петкова от Смолян, Калчо Петков от Русе. Здравейте, колеги! Калчо, виждам, че си добре след шпагата вчера. Здравейте! Да, няма проблеми. Всички са наред? Няма проблеми. Живи, здравей. Здрави, готови за нови подвизи. Започваме с блокирания път. Срутване на огромна скална маса в Искърското дефиле блокира изцяло пътя в района на село Елисейна в двете посоки. Репортерът ни Зоя Велинова е там. Зоя, какво показват огледите? Има ли риск от повторно свлачище? Наистина сериозно е това, което виждаме за теб. Наистина е сериозно. Трябва да ви кажа преди да кажа каквото идея, че ние рискуваме живота си тук, защото постоянно се оглеждам за падащи камъни. Слава Богу, за сега нищо не се е случило. Но исках да ви покажа буквално, директно в момента какво се случва зад мен. Няма техника, защото в момента алпинисти обрушват скалите и докато това се случва, техниката, която от 8 специализирани машини и 4 верижни машини стои и чака, за да може да извозва скалната маса. И така всичкото това се е случило с нощи в 23 часа тук на пътя. Паднали са 4000 тона скална маса. Само като погледнах зад мен, това е около 5-6 метра висока скална маса, която е препречила пътя. Работници, които са били наблизо, са чули силен тътен и дори са помислили, че става въпрос за земетресение. И така казах ви, че машините все още изчакват алпинистите да си свършат работата. Нека да чуем подробности от председателя на Агенция Пътна инфраструктура Георги Терзийски и един от геолозите, които са днес тук на терен. Какво се случва и какво предстои? Да видим. Създаден е щаб от геолози и алпинисти, които огледаха района и започва неговото обрушване. Наистина срутището е много голямо. Над 2000 кубически метра скална маса се е слякла, като има огромни късове, така че работниците работят много внимателно. Очакваме да бъде на терен верижна техника, която да подпомага разчистването и след обрушването вече можем да започнем с укрепването не само на свлеклия се скат, а и на съседните, тъй като има опасност от ново сличане. В много тежък район се намира самото скално срутище в момента, което се намираме. Преди всичко то се намира в един разлом. Това нещо не може да бъде предвидено. Тук зоните, скалите и така нататък са известни, че те са силно изветрали, говоря за огромни количества и обеми. И никой не може да предвиди кога ще се случат тези неща. За първо да доизясним това обрушване и да припомним какво означава. И после да ни кажеш има ли яснота кога ще бъде отворен пъти и как ще се справят хората от района, които са откъснати през това време.
Обрушването представлява работа на алпинистите, които с риск на живота си се качват най-високо горе и със специални уреди и техника блъскат скалите, които най-са така готови да паднат и които най-са застрашаващи. За съжаление обаче отварянето на пътя през Искърското дефиле няма да стане в следващите два дни поне. Няколко дни са необходими за това, казват специалистите. Надеждите са от понеделник, вторник вече да заговорим кога ще стане това. Нека да кажа обходния маршрут. Той е от Своге през гара Лакат, Долно Озирово и Враца. Три села в района са най-силно потърпевши. Не мога да кажа, че те са изолирани, защото има обходен път. Той е от другата ми страна. Виждам го. За съжаление е черен. На места има асфалт, но общо взето няма да бъде пуснат за експлоатация от масово от автомобили. Върху него работят все пак машини, за да може евентуално да преминат линейки при много спешни случаи. Трите села са Габровница, Очиндол и Елисейна. Помолих кмета на Елисейна да отдели няколко време за нашия ефир, за да го попитам. Кмете, според вас, кога децата ще тръгнат на училище? Днес бяха спрени. Значи днес не бяха на училище. Имам уверението на кмета на общината Иван Аспарухов, че в понеделник децата ще могат да преминат по, евентуално по обходния път, ако не се изчисти трасето. Да, но може и по този път, ако бъде... по този път, ако бъде изчистено, да. Как ще коментирате вие това? Ние докато пътувахме, гледах скалите през Искърското дефиле, ами всеки момент могат да се срутят. Не трябваше ли по-рано да се помисли за укрепване на пътя? Ами, моето мнение е, че много по-рано трябваше да се помисли. Тези мрежи са добре, но са за малки плаващи камъни. А големите скални маси, които евентуално могат те първа да падат още при замръзване и откръщане, трябва сериозно да се помисли. Благодаря ви много. И това е, това е за цялото Искърско дефиле, не само за нашия район. И в тази връзка да кажа на зрителите, че има доста проекти по тази тема и в Софийска, и в Врачанска област. Надявам се да бъдат изпълнени. Още подробности за това как протича разчистването на пътя и въобще всичко, което се случва тук, очаквайте в новинарските ни емисии в 18 и 20 часа. Към вас, колеги. Благодаря ти, Зоя, за това, че се включи в нашето предаване с актуална информация от Искърското дефиле, от голямото срутване там. А във Варна продължава имунизацията на личните лекари. И във Варна продължава на тези, които искат да се вакцинират. Това е част от първата фаза на имунизационния план. А в следващите етапи, които обхващат различни групи хора, личните лекари ще трябва да изготвят списъци на пациентите си, които ще се имунизират. Каква организация ще бъде направена? Ето мнение на лични лекари, с които се срещна Силвия Русенова. Здравейте, ние се намираме в един от кабинетите в сградата на регионалната здравна инспекция във Варна. Това е кабинет, който е предоставен безвъзмездно на Сдружението на личните лекари в града, за да се извършват вакцинациите тук на личните лекари. Тук са само и единствено доброволци. В момента доктор Каролина Златева вече се е приготвила да направи вакцината на доктор Цонев. Е вакциниран вече. Как е? Добре. Игличките са много малки, тъй че нищо не се усеща. И аз съм привърженик на вакцинацията. Те са нас спасили от много болести. Аз се бях решил, излезли, се вакцинирам. Личните лекари, голям процент ли от тях се вакцинират? Да, да. Имаше голям интерес. Поради тази причина ние от Сдружението на общопрактикуващите във Варна решихме да поемем инициативата за улеснение на нашите колеги да си отделим два дена от работното време, за да им направим първа и втора доза ваксини. Какво обаче е най-големият проблем за вас при вакцинирането, през още вакциниране на пациентите ви? Нямаме още пълна яснота по кампанията за вакциниране на пациентите ни. За сега събираме информация за пациенти над 65 години, които желаят да се вакцинират. И трябва да подадем тази информация като общ брой пациенти към РЗИ до 15 февруари. Нямаме яснота с коя ваксина ще бъде проведена тази кампания. Има ли значение коя ваксина? Има значение, защото тази ваксина, която в момента правим на Pfizer, има един период на съхранение, който е много кратък. Значи тя съдържи примерно 70 градуса, трябва да излезе от там флакончето, после в хладилник, след това и като вземем ние флакона до 2 часа, трябва да направим 6 дози, които са в него. Това е доста сложно за масова кампания.
Тук е и доктор Христов, който също е един от доброволците, който се включва във вакцинацията на неговите колеги. Вашите пациенти имат ли вече готовността, чакат ли ваксините? Работим по въпроса. Има желание. Зависи как се постави проблема пред пациентите. Ако семейният лекар е провакционално настроен, нещата се случват. Вече имам около 60 записани. Приблизително половината от тези, които съм поставил въпроса, изявяват желание. Интересуват ли се вашите пациенти дали вие самият сте вакциниран? Аз съм се залепил моето фотокопие от картончето ми за вакцинацията на вратата. Трудно е да убедиш някой да се вакцинира, ако сам не си се вакцинирал. Всеки семейен лекар сам си организира нещата. Мога да кажа за себе си, че ще го правя в извън работно време. Няма как просто иначе в работно време, особено при по-трудните от логистична гледна точка ваксини. Просто в работно време, за практика като моята, нереално да се случи това. Аз лично ще го правя в извън работно време. Какво ще стане с вакцинирането на населението? Това те първо ще разберем, защото, ето, както чухте, много проблеми поставиха личните лекари, които трябва да се занимават точно с това. Така е, наистина, още повече, че този вирус продължава да ни изненадва. Ето днес четох, че някъде по света има вече двама мъже, които са заразени едновременно и с двата щама на коронавирус. Сега продължавам с добра новина от Русе за Русе. Тя не е свързана с вакцинирането. Започва изграждането на канализацията на кварталите Средна Кула и Долапите. Проектът е за над 36 милиона лева и е дълго чакан. Жителите протестираха неведнъж и дори блокираха главния път Русе-София. Роман Сушков сега разказва още. В търсене мнения и въпроси от хората сме в квартал Средна Кула отново. За кой ли път? Как да не се вярва? Защо сте толкова недочи? Че толкова с години стана. Сега ще почнем, тогава ще почнем. Пари додуха, няма ги и тъй нататък. Радвам се, че ще има канализация на кулата, която се чака от 40 години. Докато не видя, не вярвам. Ами мнението ми е, че много добре се намисляли. Въпросът е дали ще се реализира. Аз докато не видя, не вярвам, като го направят и лати да ме интервюират. Ето това недоверие наделява от години. Хората не могат да търпят повече, защото на много места наистина няма място повече за септични ями в дворовете. При това вероятно 90% и повече от тези ями са, честно казано, незаконни. Те не отговарят на технически и технологични спецификации. Заради този проблем неведнъж хората блокираха главния път Русе-София. Отразявахме тези събития. Тогава също имаше обещания. Имаше проблеми, които спираха изпълнението на този проект. Сега казват, вече сме на прага на неговото случване, физическо случване тук в Средна Кула и в Долапите с въпросите и с недоверието на хората. Отиваме към ВИК дружеството. Ежедневно само първо да отговорим на недоверието на хората. Започва ли изграждане на канализация? Кога ще влязат машините? Ами, може би хората имат някакво основание да имат недоверие, но процесът по проекта е необратим. Тъй, че реалната работа, може би, февруари или март ще започне, няма никакво съмнение в това. Това, което, нали, е важно, че проектите в първата част са изработени, в момента са в надзора, за да се направи доклада за съответствие, тъй като с неговия доклад заедно трябва да бъдат внесени в общината. И работата започва от Сарайския мост, посока Средна Кула. Първият обект, който ще се изгражда, е довеждащия колектор, който ще доведе водите от Средна Кула и Долапите до градската пречиствателна станция. Това в Русе, т.е. няма да се изгражда нова пречиствателна станция? Няма да се изгражда нова пречиствателна станция. Водите ще бъдат пречистени от градската пречиствателна станция на Русе, която има достатъчно капацитет да ги поеме. Абсолютно всичко, което е в регулация, ще бъде с канализация. Канализационното отклонение се изгражда до границата на собственост на съответния имот, до регулационната линия, и това е ангажимент по проекта и на държавата. А след регулационната линия, вътре в самия имот, е проект на самите граждани. Съгласно последното изменение ЗУТ, всички граждани са длъжни да се включат към канализацията при наличие на такава. Сроковете? Срока за завършване на проекта е 2023 година.
Последен въпрос. Някои от хората искат да газифицират своите имоти. Възможно ли е изкупните работи, които се извършват, да се използват и за газификация? Абсолютно невъзможно, тъй като проектът е по програма Околна среда. Не може да се допусне работа на втора фирма и втора инженерна инфраструктура да се полага в едни и същи изкупи. С тази новина, с това потвърждение завършваме. Действително, до броени седмици, може би 3, 4, 5, започват изкупните работи в Средна Кула и в Долапите. Както разбрахме, започва се от към Сарайския мост, от към Русе. Да ви е честито. А сега към Петричкото село Марикостиново. Хората там подеха инициатива да облагородят черквата и двора й. Идеята е да се събират там на празници. Община Петрич и различни фирми даряват строителните материали. Работата ще си я свършат самите хора. Деси Малинова и операторът Методий Стоилков ни срещат с тях. В село Марикостиново живеят повече от 1300 жители, има детска градина, училище и безработица няма. И въпреки, че всички работят, намират свободно време, за да се съберат и с задружни усилия успяват да поддържат църквата и района около нея. Дори с много труд са изградили навес, който да се използва при курбани и празници в селото. Сред доброволците са и семейство Терзиеви. Като цяло, начинанието е много трудоемко, много трудно. Всичкият този материал е като цяло много. Доста трудно си е да си работиш дърводелство. Това не е шега работа. И в крайна сметка се получиха нещата, както ги виждате. То все още не е завършено, то все още има работа. Трябва да се довършат нещата, дървото трябва да се лакира, за да изглежда красиво. Докато положихме доста труд, това е към 150-146 квадрата, но трябваше да се направи с помощта пак на общината, нали, от нас е труда. От нас, що можахме, направихме. Организация е голяма, работа е много, но се събираме пак хора и помагаме, няма кой. Който има желание, дали за тъжен или за радостен повод, винаги може да се възползва от навеса. И вече атмосферните условия навън нямат никакво значение, защото жителите и гостите на село Марикостиново има къде да се скрият, къде да застанат и къде да празнуват своите празници. Хората от селото са подменили вече водопровода на черквата. Предстои да бъде ремонтиран и басейна, в който се хвърля кръста на Йорданов ден. Хубаво се, много хубаво. И кой като го види, радвам се. Това, което се направи, се хубаво, се хубаво. Ще кажа, че се гордееме, радвам се, че все по-напред и по-напред се гради и се усъвършенства нашето село Марикостиново. И дай Боже, все повече и повече нови неща и така. За да се покриват разходите за ремонтите, разчитат основно на дарения. От началото на годината са събрани 1400 лева. Средствата, които събрахме тази година, ще ги вложим в довършване на помещението, което е за заготовка на месото. Ще им направим на мъжете удобства да имат и на жените също, да може да се готви, да е на по-чисто, на завет да бъдат. Така че кухничката за тази година се надявам да я приключиме с събраните пари от даренията. Хората в селото се надяват, че за храмовия празник на църквата на Все Свети ще приключат с ремонтите и ще могат да се съберат в обновения двор около храма. Ето едни хора, които определено си обичат дома и родното място и милеят за него. Ако и вие сте такива хора, то похвалете ни се във Фейсбук, за да дойдем и да ви снимаме. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Млади хора във Видин направиха клип срещу агресията, която властва в социалните мрежи. Среща с гайдаря, който организира поставянето на рекорд на Гинес с 333 гайди. В рубриката ни из БЧК днес ще ви покажем как да помогнете в случай на задавяне и на порязване.
Природонаучният музей в Пловдив посреща безплатно децата до 7 години през двата почивни дни. Всяко дете ще получи и подарък за потакула. Сред екскурзоводите има и деца, които са младши стажанти в музея. Заради големи интерес, беседи с ход свободен ще се провеждат и през февруари. Отново за посетители до 7 годишна възраст. Грена Паскова ни води на безплатна обиколка сега. Здравейте от зала Аквариум на Природонаучния музей в Пловдив. Зад мен е акулата Лари. При какви условия можете да видите и нея, защото знаете, че през двата почивни дни тук ще бъде вход свободен за деца до 7 години, които ще получат и подарък. Всяко едно дете ще получи такъв за потакула. Но какви мерки ще се спазват? Първо към директора на музея Огнян Тодоров. Здравейте! Здравейте! Това, което предвиждаме действително тази седмица, е едно събитие, което е насочено предимно към децата. До 7 години ще имаме безплатен вход за деца и на всяко детенце сме предвидели да му подарим един подарък за потакула от истинска акула. Разбира се, цялото това събитие може да се проведе със стриктно спазване на наложените противоепидемиологични мерки. В това число поддържаме така ниска посещаемост вътре в залите, около и под 30%. Спазват се всички мерки, носене на маски, дезинфекцираме постоянно цялата експозиция, особено както е по-натоварена. Споменахме, че подарявате за потакула, което ме провокира да ви попитам, през целия си живот ли акулите сменят своите зъби? Да, акулите сменят постоянно своите зъби. Вътрешния ред излиза напред, те доста бързо се износват. Така че нали, винаги имат един доста добър набор от зъби, които се намират. Ние видяхме всъщност и как се храни акулата Лари. Какво хапна? Обикновено ги храним с риба, примерно в момента яди сафрит. Най-вероятно му беше и сладко, след като видяхме колко бързо се справи. Сега за мен е наистина голямо удоволствие да ви представя двама от младши стажантите в Природонаучния музей. И като казвам младши стажанти, наистина те могат да заслепят всеки с познанията, които имат за всички обитатели, не само в зала Аквариум на музея. До мен са Венета и Теодор. Те изнасят и лекции пред своите връстници, а утре със сигурност ще развеждат и групи. Здравейте и на двама ви. Вени, можем ли да кажем, ти имаш ли предпочитани обитатели тук, за които обичаш да разказваш най-много? Да. Например, това е Протоптеросът и Лепидосирена ето там. Те са протовчеди. Сега, това са латински наименования, може би. Тоест, я кажи за по-непросветените сред нас. Това са двойно дишащи риби, така ли? Да. Те се наричат така, защото те си създали да могат да живеят в две условия. Първо, във водната среда, после и на сушата. По този начин, поне живеят в континенти като Америка, Африка и Азия. Те могат, когато реката пресъхне, още колкото е кално, да си изкопаят дупка и да останат там, докато реката не се напълни отново. Това е наистина един добър вариант, за да могат да оцелят. Теди, ти искаш да ни покажеш нещо много интересно и трудно за намиране в аквариума. Това е рибата камък, нали така? Да. Нека да отидем. Господин директор, заповядайте с мен. И разбира се, двамата младши стажанти. Теди, къде е точно рибата камък сред всички останали камъни тук в аквариума? Ами тя се намира ето тук отзад се намира, ето точно зад този камък. Нали виж тази седно зеброва опашка, тънка, ето точно там. Сега да кажем зебровата опашка, че това е опашката на морена, нали? Да, това е опашката. Ето това, отзад, което прилича на камък, е рибата камък. С какво тя те привлича? Искаше да ни разкажеш ти толкова много за нея. Ами защото тя всъщност е една от най-опасните риби на света, благодарение на силната си отрова. Тя се среща много по бреговете на Нова Зеландия, където за жалост има много плажуващи всяка година. Когато някой човек навлезе малко по-навътре в океана и настъпи по случайност някоя риба камък, тя има шипове на гърба си и с тези шипове нещо като иглички, малки иглички, тя пуска отрова и понеже човекът, ако я настъпе, така и става полезно. Лошо, може да кажем става със лошо. Сигурност. Всъщност, така хубавата новина е, че тя е тук зад стъкло и за нас няма опасност. Но понеже говорихме за опасни риби, доколкото разбирам, това е риба от вида фуго. Господин директоре, има ли опасност, ако я пипнем, да има неприятни последици за нас?
Съвсем слаба алергична реакция може да се появи върху кожата, но иначе, ако някой ни изготви не както трябва... Знаем всички какво ще се случи. И накрая, в края на нашия разговор, да кажем, че тези прекрасни млади хора, които са стажанти в музея, наистина могат да ви разкажат и повече подробности през двата почивни дни. Вход свободен за деца до 7 години. Много се стараем да поддържаме високо ниво на образователни дейности. Добре, благодаря ви. Успех и, разбира се, вход свободен, пак казвам, за деца до 7 години през съботния и неделен ден в Природонаучния музей в Пловдив. И сега от подводния свят, където цари мир, спокойствие и благодат, към едно пространство, виртуалното, където по-скоро гъмжи, блика, омраза и жлъч. Анонимността дава смелост на много хора да излеят гнева си, да обиждат и да злословят. Социалните медии в коментари, под статии, във форуми и къде ли не още. Публикуват се и лъжи и клевети, които пораждат порой нови злобни коментари. Така в интернет пространството се генерира огромна негативна енергия. Срещу тази омраза и агресия застават младежи от Видин. Те заснеха и публикуваха видеоклип, който стана много популярен за броени дни. И клипът им е чудесен, смея да твърдя. Вижте. Не ти ли омръзна да пишеш коментари във Фейсбук, родени от злоба и ненавист? Думите раняват. Знаеш ли? Откъде толкова жлъч? Онзи човек, чиято снимка качваш по групи и обиждаш, е нечие дете. Или родител. Идеята е на Майкъл, курсант в Академията на МВР. Постоянно хората се оплакват, че не се прави нищо ново, няма забавление, няма разнообразие, няма какво да задържа младите. И във всеки един момент, когато нещо ново реши да бъде реставрирано, ремонтирано, подобрено или направено, и всички хора започват да недоволстват, да се оплакват от него. Така събира екипа от още петима. Антонина и Ивайло са студенти в НАТВИС, Владимир учи право, Бела е завършила пиар, а Зорница завършва езиковата гимназия във Видин. И общо взето сме една цветна палитра от цветни хора. Видин, да, може да е малък, може да е сравнително беден, но е богат на изключителни хора. И определено Видин не е загубена кауза и това не може да бъде клише. Докато снимат, концепцията им за видеото се променя, но са убедени, че накрая успяват да постигнат най-доброто. В първата част показват какво могат да причинят на хората думите, написани с омраза на клавиатурата. Във втората ние искахме да им дадем причината, поради която да повярват, че всъщност Видин наистина не е изгубена кауза и че ако бъдем по-позитивни и подкрепиме хората около нас и тези, които са решили да се занимават с хубави неща, да допринесат за нашия град, трябва да ги подкрепяме и че хубавото се случва и около нас само трябва да започнем да го оценяваме. Герои във филма са самите автори, а освен тях хора, които творят, работят, спортуват. Решихме да направим видеото по-креативно и всъщност да завърши по-вдъхновяващо, по-позитивно. Затова решихме да включим много хора от града, които са видни за нашия град. Плуваме в река от постоянна омраза. И ни боли. Спри. Подкрепяй. Имитирай. Рисувай. Спортувай. Танцувай. Насърчавай. Обичай. Може би трябва да тръгна от това, че имам личен опит с подобен тип гняв върху себе си. Просто да се замислят дали думите, които употребяват, са правилни и дали не действат негативно на останалите, които ги четат. Наричат филма «Градът с реката от омраза». Реката е огромен символ на нашия град. Изключително свързана с нас, но има и метафоричното значение на наше огледало. И реката е такава, каквито сме ние, т.е. каквото изсипваме в нея. Ако е надежда, ако е позитивизъм, ще бъде хубава, чиста. Младите хора не очакват видеото да спре коментарите с омраза в социалните мрежи. Ако са накарали поне един човек да се замисли, ще приемат, че мисията им е успешна. Видим, ще е такъв, каквито са хората му. И България ще е такава, каквито са хората й. Можете да гледате целия видеоклип на Facebook страницата на България в 60 минути. Поздравления за тези млади хора и за идеята им и за изпълнението й.
Гордея се, че децата ни не толерират омразата и злобата, които се леят в интернет по всякакви поводи от страхливи и неудовлетворени хора. И то го правят с градивност и с позитивизъм. Така стоят срещу негативизма. Сега към друга тема, пак хубава. Заради зачестилите инциденти през последните години в района на връх Ботев, държавата отпусна 105 000 лева, за да бъдат ремонтирани три заслона в Централен Балкан и да бъде изграден един нов над Калофер. Станислава Христозова разказва. Най-често инцидентите през последните години са ставали в района на хижа Рай към връх Ботев и по зимната пътека към върха през заслон Маринка. Ботев връх много хора го подценяват, тъй като като изглед го гледат, че нали, сравнително лесен за изкачване, но когато започват да осъществяват това нещо, виждат за какво става на въпрос. Може би е един от най-трудните за изкачване Ботев връх. Основно ще бъдат ремонтирани заслоните Маринка, Бункера и Михайлов. Те са изцяло на територията на Национален парк Централен Балкан и са строени през 60-те години на миналия век, за да послоняват работещите на станцията на връх Ботев. С изключение на заслон Бункера, който сравнително скоро е ремонтиран, другите два са в, така сме да твърдя, лошо състояние. Има реална опасност те да бъдат, да се саморазрушат. Заслоните да бъдат конструктивно ремонтирани, без да бъде променен техният архитектурен вид и облик. Спални помещения, печки, дърва, необходимите продукти за оцеляване краткотрайно ще бъдат осигурени. Заслон Маринка е един от най-посещаваните. Той е разположен на кръстопът на два маршрута по билото на Стара планина. Единият е част от ком Емине. Туристическото дружество в Стара Загора вече предостави проект за основен ремонт на заслона. Решението е било взето още през февруари миналата година, когато баща и син измръзнаха на слизане от връх Ботев, местността Паниците. Инициативата мисля, че беше на Коста Сканидис, един от старите алпинисти на нашето дружество, който каза, това нещо не може да продължава така и не може да загиват всяка година хора в Стара планина. И тогава управителният съвет взема решение да започнем сами да изграждаме, да възстановяваме в тази част, алпийската част на Стара планина, заслоните, които да могат да помогнат на закъсали туристи. Това зад мен е пътеката, по която годишно за хижа Рай връх Ботев тръгват хиляди туристи. Всяка година в хижа Рай пренощуват над 5000 души, а туристите, които тръгват на разходка или да изкачват връх Ботев, са три пъти повече. Много хора в планината води, има си своите рискове, нали? Водят до нещастия, инциденти. Минават през билото, минават долу през хижата, минават за другите хижи нататък по хижа Плевен, така нататък, цялото било на Стара планина. И никой не може да каже какъв е пътникопотока. Но казвам ви, изключително много са последните години, особено миналата, по-миналата. Затова са нужни тези средства. Съвместно с служителите на Централен Балкан и Спасителната служба предстои да бъде обсъдено предложението на кмета за изграждане на нов заслон в местността Параджик, която се намира в началото на парк. Спомнете си тогава тези хора, Бог да ги прости, на 400 метра от колата се гиват. Значи ако там имаше такова нещо и те да го знаят, а то ще се направи така, че всеки да го знае, да го вижда, те ще да са живи. Ремонтните дейности на заслоните ще започнат в първите дни, в които позволят метеорологичните условия. Това се очаква да стане в края на месец май. Сега към Търговище. За хората от там има едно много свято място. Всяка година те се събират на днешната дата, 29 януари, както и на 3 март, за да положат венци с благодарност и почит пред огромния камък в двора на църквата, на който е издълбана датата на освобождението на града от османско владичество. Екипът ни в Търговище разказва историята на този внушителен паметник. Вече над 50 години този възпоменателен гранитен камък стои тук на тази поляна, а мястото е център на стария възрожденски квартал Варуша. В този район преди освобождението са извършени големи зверства над мирното население и са загинали най-много жители на тогавашния град Ескиджумая. Малко известен факт всъщност националната ни история. Той е наречен от местното население и Малкия Батак. Наистина тук на това място се извършва така едно поголовно избиване на мирно население, като
са убити около 600 човека, като 125 са граждани на град Търговище, а другите са бежанци от съседните села и градчета, които са смятали да се спасят в град, тогавашния град Искиджумая. Всъщност мястото, където са погребани тези жертви, не е това, което се намираме, просто самия знак бележи тези събития. Според статии в тогавашната местна преса, идеята за поставянето на този паметен знак е на скулптора Стоянко Наклиев, известен наш съгражданин, който докарва гранита от Витоша. Парчето, което гранит, което виждаме, е приблизително с размери 3 метра ширина на 2 метра височина, като той е открит през 1970 година по случай освобождението тогава град Търговище с голяма тържественост. На 17 януари 1970 година на свое заседание изпълнителният комитет на Градски общински народен съвет обсъжда поставянето на този паметник и откриването му на тържественощ градски митинг. Решено е в неговите основи да се зазидат списък на жертвите, да се поставят книгите на Панайот Дражев и Иван Халаджов, да се поставят юбилейните вестници за Никола Симов, Стефан Куцаров, вестници, отразяващи честванията през годините и други документи, свързани с историята на града ни. На мнозина посетители им прави впечатление разликата в датите на честването на освобождението на града и на датата, която е издълбана на гранита. Това разминаване в честването преди години и сега отбелязването деня на освобождението на Търговище на 29 януари се получава от механичното преминаване на датите от Юлианския към Григорианския календар. За събитията през различните векове, добавянето към датата на събитието, за да се приравнят от единия стил към другия стил, е различна. Затова на събитията, случили се през 19 век, се добавят 12 дни, а не 13. И затова тази грешка вече е коригирана и празника на деня се чества на датата, на която се е случило освобождението на града ни. Още дълги години на това място малки и големи ще се прекланят пред памета на загиналите за освобождението на град Търговище, а заровеното под него ще пази спомена и ще разказва много и на идните поколения. Сега се връщаме към близкото ни минало. Преди 9 години България тогава поставя световен рекорд, признат от Гинес. 333 каба гайди свирят родопска сюита в зала 1 на НДК. 9 минути и 13 секунди те са в синхрон. А човекът, организирал този синхрон, се казва Костадин Илчев. Сега при него е нашият кореспондент в Смолен, Величка Петкова. Здравейте и на двама ви. Здравейте! Здравейте! Ние се намираме в дома на доена на смоленските гайдари Костадин Илчев, Байдиньо, както го знаят всички и както ти каза, Мариана, преди 9 години Байдиньо се наема да организира, да събере и да синхронизира 333 гайдари, за да изсвирят този световен рекорд за Гинес. Нека чуем малко от рекорда. Той, така и съпругата му Кака Кина. Те двамата са заедно вече 50 години и съвсем наскоро отпразнуваха златна сватба. Байдиньо, да те попитам най-напред, как успя да ги събереш тези гайдари и да постигнете този синхрон? Ами аз искам да кажа, че приех при сърце тая покана и се свързах с моите колеги, бивши ученици, които бяха в страната, в София, в Пловдив, в Девин. И с тях завързахме връзка и така събрахме хората. Много репетиции ли ви трябваха? Ние тук всеки ден репетирахме в Смолен.
Даже идваха от Родозем, от Девин, от Чепелари, колегите, и ги събирахме в спортната зала, правихме обща репетиция, за да видим горе-долу как върват нещата. Иначе в читалището всеки ден си репетирахме нещата. А там на сцената как се почувствахте? И ти като главен диригент на този оркестър от 333 гайди? Ами, в началото бях много притеснен, но след втората репетиция настъп едно спокойствие, защото почувствах, че нещата ще се случат. Те наистина се случиха, отбелязахме този световен рекорд. А сега, 9 години по-късно, какво си мислиш, когато сме затворени и не може да репетирате? Ами сега в тая пандемия нищо не можем да работим, защото читалището е затворено, децата са онлайн обучение и не можем да се събираме, липсват ни тези репетиции, тези срещи с децата, с големите от 101 кабагайди, другите колективи, но такава е обстановката. Отпаднаха много събития. Тази връзка с децата, как обаждат ли ти се, търсят ли те? Ами, няма ден да не ми се обаждат от децата. Господине, кога ще почваме репетициите? Почти всеки ден се обаждат децата. Ти си един от участниците на Роженския събор още от самото на създаване. Един от първите от оркестъра 100 кабагайди. Участваше и на последните рожени. Има ли разлика? Ами, разликата е тая, че в началото бяха 100 кабагайди на сцената, а последния рожен, който беше, събрахме 402 гайдари на рожен. И успяхте да постигнете синхрон? Успяхме, постигнахме синхрон. Ние вече имаме суити, които всички колеги от страната репетират определени суити. И когато се съберем с една репетиция на рожен на планината, всичко е ясно. Чудесно. Освен, че свириш на гайда, ти си майстор на гайди. Как е в занаята? Има ли много хора, които си поръчват гайди? Има много хора, които си поръчат гайди. Изявяват желание да учат този инструмент, защото напоследък много нашумя родопската каба гайда. За сега имаше един момент, когато липсваха материали. Сега в момента не можем да се оплачим, посъбрахме и когато имаме свободно време, работя си в работилницата. А има ли кой да те наследи в майсторенето на гайди? Ясно е, че в другото те имаш много наследници. Ами, за сега двамата зетиови проявяват интерес и много ми помагат в работата. А за наследници на гайдата, всички внуци, племенници, всички са около мен. Разбира се, сега, тъй като аз разбрах, съжалявам, ще трябва да го кажа, че наскоро си си оперирал ръката и не можеш да ни посвириш на гайда, затова ще помоля кака Кина да ни запее една родопска песен. Огън гори, бор на свети, огън гори, бор на свети, на радини неравни двори, на радини неравни двори. Ето с този финал завършваме. Страхотен завършек. С този финал завършваме нашето пряко включване. Величка, много ти благодаря. Страхотен завършек на това пряко включване с едни мили, благи хора, на които им личи, толкова много им личи, че песента и каба гайдата е в сърцето им. Добре, че са те, добре, че има и други хора в България, които така с любов, с последователност да опазват традициите ни и да ги предават на нашите деца, защото те са изключителни, тези наши български традиции. След малко Калчо Петков наживо ще ни преподава уроци, ще ни прави демонстрации и показване на първа помощ. Нещо, което той започна в сътрудничество с Българския червен кръст. България в 60 минути продължава след малко.
Опитвам се да публикувам снимка на Фейсбук, във Фейсбук страницата ни на ето тези чудни плетени чорапи. Защото сега е време да благодаря за тях на бай Павел Котев от Бобовдолското село Мламолово. Не знае дали си спомняте, но с него ни срещна екипът ни от БНТ Благоевград, начело с Слави Илиев. Павел Котев плете чудни чорапи от години. Виждате го и явно е чул, че обичам хубавите, топли, пъстри, традиционни вълнени чорапи. Защото ето, изпратил ми е един чифт, ще си ги закачим като хубав спомен в нашата обща стая с екипа на предаването. Благодаря ти, бай Павле, от сърце! И вероятно вече знаете, работим с Българския червен кръст. Калчо Петков положи началото на нова рубрика, в която демонстрира как се оказва първа помощ при нужда. И след като миналия път Калчо едва не рани сътрудниците си, върху които демонстрира различни техники, някои от които несъвместими с човешкия живот, а тези сътрудници бяха репортери и оператор от БНТ Русе, между другото, и за щастие още са, защото са живи и здрави, да видим сега какво ни е подготвил Калчо, заедно с безупречните професионалисти от БЧК, разбира се. Калчо, здравей, добре, че бяха червенокръстите миналия път да спасят колегите оператор и репортер от БНТ Рус. Режисьор все още и той е жив, режисьор. И репортер ни е жив. Здравей, Мариана, ние сме в едно изключително изискано русенско заведение. Спазваме, разбира се, всички епидемиологични норми. Аз съм в ролята на сервитор и сега ще сервирам на тези двама джентълмени. Така, на здраве, момчета, да сте ми живи и здрави, които си хапват. Както знаете, ние имаме нова рубрика, както и ти спомена, съвместно с БЧК. Само да кажа, че тук сме отново с Тони. Тони, да кажем за това приложение, което имате и може да се ползва на телефоните. И наистина хората, ако изпаднат в някаква беда, могат всички да тези уроци могат да ги видят. Здравейте на всички! Да, има едно специално създадено приложение за основните техники, всъщност и познания за първа помощ, където хората могат всъщност да получат информация как можем да бъдем полезни на пострадали. Но най-хубаво е всички да минат обучение, разбира се, за да бъдат сигурни в своите действия. И да се пазим, само малко да намалим музиката, че не се чува много добре в нашия ресторант. Келнер. Да, келнер, викат келнера. Какво става? Какво става? Кой се задави? Задави се. Ами казах ви да не се търчате вие. Елате. Имаме сътрудник, както се казва на хъс. Спокойно. Какво става, бе, човеко? Ела. Ето сега ще покажем какво правим. Тук при нас е Тулга Мехмедов, командир на младежкия вареен екип Русе, и той ще ви покаже всъщност какво правим, когато имаме човек с задавен. Изчакваме първо човека да спре да кашля. Започваме с 5 много силни и бързи удари между двете плешки. Този цикъл се прави общо 3 пъти. Ако видим, че човека не е изкашлял съответно чуждото тяло, с което се е задавил, започваме да прилагаме техниката на Хаймлих, която е последния начин. Намираме пъпа на съответния пострадал, поставяме палеца в зоната около пъпа и с другата ръка притискаме с много силно движение нагоре, за да може естествено да изтласкаме и през диафрагмата, съответно чуждото тяло да падне. Като имайте предвид, че в такива ситуации не бива да оставяме пострадали. Оп, извадихме чуждото тяло, наблюдаваме го. Дори ще примерим и пулса. Добре, ще му дадем задължително вода. Примерно това се случва на дете, малко дете. Как се реагира? Така, когато детето е над една година, реагираме по абсолютно същия начин. Разбира се, тогава ще клекнем и ще направим същото. Ударите ще бъдат много по-леки. При по-малки деца, тогава вече вземаме детето, обръщаме го на своята длан и съответно се мъчим да удреме гръбчето, за да може да извадим чуждото тяло. Аз ще пробвам също да видя да намеря това на Крюгер ли беше? На Хаймлих. На Хаймлих, да. Така, само че господин Петков внимателно, точно така. Тук е пъпа, така ли? Да, палеца ви трябва да бъде около в зоната на пъпа. Аз съм много гърна. Да, с другата ръка. И дърпаме нагоре. Точно така.
Това е целта, е да може самата диафрагма да надигнем нагоре и да можем да извадим. Това на масата, което тупаме някой, когато се задави по гърба, е напълно нормално, така ли? Напълно нормално е, но забелязахте ли, Толга направи следното нещо, той го приведе леко напред и тогава започна с тези бързи тласъци и рязки движения трябва да бъде, за да се създаде една естествена просто вибрация. Чакай, че той се наряза тук. Какво стана? Какво се чупи? Ето имаме и кръвотечение. Кръв. Като пиете 50 грама и не знаете какво правите. В случая така, какво правим? При момент, кръвотечение... На масата, обаче, чакай, ние нямаме спасител. Няма ли с салфетката да си пробва да го попия? Ако нямаме спасител, задължително трябва човека, който ще оказва първа помощ, да сложи ръкавици или да сложи дори някаква кисийка. Сложете я, моля, господин Петков. Дори кисийка, за да се предпазим. Както казахме и в предния път, най-важно е нашата лична безопасност и безопасността на пострадалия. Затова и пострадалия са задавени, го изведохме на едно по-така безопасно място. В случая, какво правим? Спасителят или лицето, което помага, кара пострадалия да си повдигне ръката нагоре. Защо? За да можем по естествен начин да намалим самото кръвотечение. Забелязахте ли, че кръвта беше ярко червена? Да. Това означава, че имаме съмнение, че имаме артериално кръвотечение. Никога, никога не вдигаме така тампона, както направихте току-що. Така ли? Веднага, когато сложим притискащата материя, независимо каква е, като най-добрия вариант е да имаме стерилна марля, памук, бинт и съответно и триъгълна кърпа или друг бинт, с който да затегнем, поставяме и през цялото време натискаме. Имайте предвид, че кръвотечението, чисто артериалното, просто е изключително животозастрашаващо, защото всъщност по естествен начин изпомпваме кръвта и съответно пострадалия може много бързо да загуби кръв. Добре, какво тук правим? Слагаме ли, както съм гледал по филмите, турникет, който да... Ще обясня и за това. Да. В момента това, което Толга прави, може да се напои с кръв. Според вас, сваляме ли го, правим ли ново? Аз не мога да го свърля, защото ще припадна. То не е за всеки. Така. Никога не сваляме тази превръзка. Правим надвръзка. Сега Толга ще покаже как правим отгоре. Слагаме добре, още една триъгълна кърпа. Да, той ще помоли за съдържа. Добре, ето един случай, примерно, както аз ви казах. На мен ми става и всички на масата има тук 2-3, на които ми става лошо от кръв. Така, веднага казвам. Тези хора, на които им става лошо от кръв. Поне един трябва да имаме и да се надяваме, че имаме един, който не му става. Извежда всички други и казва, моля, напуснете, защото ще трябва да спасяваме още няколко хора, които са припаднали току-що от, нали, съответно от вида на кръв. Толга в момента прави надвръзка, с която всъщност ще направим допълнителен тапон на кръвотечението. Ръката стои постоянно вдигната нагоре. Само да кажа, че това, ако нямаме, това може да е шал, може всичко да е вратовръзка. Може да е, да. Дори в такива... сериозни ситуации, когато нямаме стерилни материали, ами в крайна сметка слагаме всичко подръчно. Тук идеята ни е... Ако ще си чурпогащик, може да свалим и да стягаме. Абсолютно да. За тази превръзка, която вие ме попитахте за турникет, това се нарича пристягаща превръзка. Тя винаги се прави на място, където има една кост. Къде в тялото имаме една кост? Това е мишничната част, това се нарича мишница и на бедрото. Защо? Защото имаме една кост. Там стягаме здраво артерията, за да може използваме костта всъщност за една основа, за да стане пристягането. Но тази превръзка я правим в много критични ситуации. Така, аз много ти благодаря, Тони, благодаря и на теб за това, че показахме. Сега да дойде тук режисьора. Къде е? Ела, моето момче, седни. На теб ти благодаря за това, че се задави, както се казва, ти се задави под лекарско наблюдение, под лекарски контрол. Само да видят нашите зрители, че и двамата са живи и здрави. Това не беше кръв, това беше боя. Това е Мариана. Калчо, толкова реалистично представихте всичко. Поздравление за колегите. Специално, кажи им имената. Те заслужават, те са истински звезди. И Даниел. Те имат страхотни актьорски... Те са и бъдещи наши асистенти. Да. И сътрудници в по-нататъчните ни действия. Поздравления, колеги, за актьорския талант, който имате. Направо се притесних в един момент, като така видях кръвта и така. Но благодаря ти, Калчо, че както правят добрите илюзионисти, накрая разкриват номера и казват, че всички са живи и здрави. Ще се видим в понеделник.